И здравейте на всички, аз съм Даниел 5313 и това е едно видео, в което искам да ви кажа, че направих друг канал, който е специално за влогове. Картинката ми е много хубава наистина. И аз се абонирам за себе си от другия канал, естествено. Ето ми е картинката, много яка. И Даниел 5313 наклонена черта S място Vox. Всъщност това мисля да го правя. Да, така е. Тук съм направил някаква информация. И това е, хора, аз ще се абонирам за мене си, може да ме намерите. Той ми е специално за влогове, който влогове сигурно ще има. Днеска сме 31-ви. Първи сме четвъртък, втори петък. Или понеделник, или вторник, т.е. или пети, или шести ще има влог. И ще бъде качен в този канал. И добре, хора, ще си на следващия път. Надявам се клипът ви е харесал. И чао!